събира национален комплекс, филиал Банкя. Това е 13-я най-новия филиал на тези болници. Задачата ми е да ви запозная с дейността, историята на събира национален комплекс, болестите, които могат да се лекуват там, начините за постъпване за лечение в нашите филиали. Първо, визитката на събира национален комплекс. Значи санаторно-курортната дирекция е създадена през 1966 година. Това са бившите санаториуми, съвкупност от много санаториума, след това някои от тях отпаднаха. През 2000 година става преобразуване в специализирани болници за рехабилитация. Филиалите, които разполага специализираните болници, са 13. Тук не са упоменати, но аз ще ви ги кажа, тъй като това е важно да знаете къде имаме бази. Те са разпространени в цялата страна, при различни климатични условия и различни дадености. От море до планина, с наличие на кал, на минерални води и така нататък. Значи 13-те филиала, това са, ще започна от моя, защото е най-хубав. Да. Филиал Банкя, той е най-нов. Преди е бил детска болница и от 2010 година е включен в състава на СБР национален комплекс. Другите филиали, това са Поморие, филиала в Момин Проход, в Баня Карлово, Павел Баня, Овче Могила Свищовско, Баните Смолянско, филиала в Сандански, Вършец, Павел Баня. Ето това са снимки от различните наши бази. Така. Баня Карло, да. Това е Банкя. Характерно за там е специфичният микроклимат и нежен полъх на планински бриз. 3-4 пъти в денонощието става едно течение въздушно между планините Витоша и Люлин, което обогатява въздуха на отрицателни аерояни. Така, това са особеностите на различните филиали. Вършец, екологично чиста вода. Ето, тук виждате за Кюстендил. Минералната вода там съдържа предимно сяра и радон. Така, наречен. Овча могила. Държа да отбележа, в последните години се извършиха основни ремонти на голяма част от нашите филиали и с това те стават все повече търсени и привлекателни. Партньори на СБР, национален комплекс, това са на първо място Националната здравна каса. Основна дейност по управление и разходване на средствата за задължителните здравноосигурителни вноски за заплащане на здравни дейности. Основната цел на НЗОК е да осигурява и гарантира свободен и равнопоставен достъп на осигурените лица до медицинска помощ чрез определен по вид, обхват и обем пакет от здравни дейности, както и свободен избор на изпълнител, сключил договор с РЗОК. Значи, филиалите на СБР национален комплекс имат сключени договори с НЗОК по 5 или 6 клинични пътеки. Това са пътека 265, най-често използваната за опорно-двигателен апарат, клинична пътека 262 за централна нервна система, 263 за периферна нервна система. И два от филиалите, единият е Банкя, другият е Момин Проход, имат сключени пътеки. Това е пътека 260 за деца с ДЦП. Другия партньор, това е НОИ.
програма за профилактика и рехабилитация. Приходите за дружеството се сформират от осъществяване на дейност, свързана с финансов фонд, обезпечаващ програма за профилактика и рехабилитация на работещите български граждани. По програма НОИ обикновено започва около 1 април. Всички наши филиали сключват договори с НОИ и приемат пациенти до свършване на средствата на НОИ някъде около началото на месец октомври. Други партньори на нашите болници са застрахователни акционерни дружества с основна дейност по поемане на рискове, свързани с финансовото обезпечаване на определени здравни услуги и стоки, осъществяване от лицензирани здравноосигурителни дружества срещу заплащане на здравноосигурителни премии. Имаме договори с Доверие, Далбок, Живот и здраве, общо около 4-5 фонда. Други партньори са различни туроператорски фирми. Чрез тях се осъществява така наречената комплексна здравна услуга или платения прием, който е при нас, настаняване на пациенти на свободен прием. Възможности за сътрудничество, медицински туризъм, сътрудничество в областта на физикалната и рехабилитационна медицина, обмяна и обучение на специализирани кадри, обмяна на утвърдени рехабилитационни програми, съвместно участие в проекти, финансирани от международни фондове. Специализираните болници за рехабилитация са лидер в физикалната и рехабилитационна медицина. Заболяванията... Така, това е. Да. Това са дегенеративни, да. 265 е най-често използваната пътека. Сега, тук не знам защо не се посочиха данните. Значи имаме, общото са 2560 легла. Легла в цялата база, това е огромно количество леглови ресурс. Също са дадени колко специалисти имаме като лекари, среден медицински персонал. Става въпрос за доста така стабилна дейност от страна на Събаре национален комплекс. Предполагам, че много хора от вас са използвали нашите бази и предполагам са доволни от това. Ами, общо взето е това. Благодаря ви за вниманието.